Тук при нас е Шкода Кодиак. Към момента правим полиране в една стъпка. Собственикът сподели, че автомобилът се мие предимно на седмица на мивка, която използва такъв тип валеци, странично и хоризонтално. И колата е доста сериозно навъртяна. Особено страничните панели. Тук може да се види. Колата е на 5 месеца някъде. Идеята е да отстраним тези дръскотинки и да подготвим повърхността за полагане на керамично покритие. Интересна е истината, тавана и предния капак не са толкова зле, колкото страничните панели. Ето тук сме минали в една стъпка вече. Тази дясна страна. И съответно трябва да направим капак, таван и шофьорска страна. Ето тук може да видите как са в момента панелите. Така че останете с нас да видите как ще се получи финал на автомобил. Предна шофьорска врата. Нека ви от валячетата. И тук вече сме го минали. И тук този ръб също е много зле. Цялата е така. Тук сме го минали вече. Тук. Готвим. Успяхме да коригираме лаковото покритие на Кодиака. Остава да обезпрашим, обезмаслим и подготвим колата за полагане на керамично покритие. Не е забърсана навсякъде, но резултатите са добри. Тук по страничните панели успяхме да извадим на 80% дръскотините. И се надяваме човека да стане доволен. Ето как се получиха тук страни. Както казах, колата все още не е забърсана, но има така се получава. Съответно калници, багажник. Тавана се получи доста добре, като цяло той не беше и в кой знае колко лошо състояние. Ето вземем спойлерче. Единствено заради тези навъртявания от валеците по автомивките страничните панели бяха доста зле, но успяхме да извадим нанесените дръскотинки. И съответно сега, както казах, ще подготвим колата за апликиране на керамика.
see you smile.